избор. Правя клип, Милко, така че не говори глупости. Записвам. Клуба на реките птици. Те ми хванаха мисълта. И още едно, съвсем малко нещо, което не успях да направише. Да си сложиш автографа на Търфорото. Ами вижте, много пушни са. Не. Ето така можеш да се мъкнеш, където решиш. Няма никакъв проблем за пияна. Грасия. Миле. Добре, сега вече малко да према... освен това, както... Те специално в Испания не ги изпратиха между другото. Пълните спряха да изнасят една испанска поетеса ни го изпрати от Валядолид. Чак, да. И мисля, че много ще ти отива. И може би ще предначертай следващото ти след Франция на къде ще те отбита. Може би това е един знак от съдбата, че към до Испания. Да. Най-малкото. Пожелавам ви да си това перо лек път. И така с лекота да продължиш да радваш. Ще продължа обещавам. Другото, което исках да кажа, че